Здравейте, аз съм Маркет.bg и това е време за малко новини. Здравей, зайче! Започвам Minecraft Club, които участват аз и Oliver24 мои приятели. И така, да ви кажа повече, ако искате да сте в нашия клуб, трябва да напишете в коментарите. Искам да съм във вашия клуб, Markет.bg. Ние ще ви кажа точно как да влезете. И ако е геймер, ще влезете. Това е Minecraft клуб. Но какво е това? Какво е това? Това е, например, първият клип на пример, казвам, не че ще е така, ще е Jurassic World. И ще ни ходят динозаври, ни играчи към въпросни и ще се бием срещу тях. Такива малко челенджи. Нещо такова ще е, но първи клип няма да е на Jurassic World. Там го давам за пример. И така, вижте как скачам. Малей, дрой! Вие как бяга. Крава му! Добре, друг да ви кажа, този точно е малко, това е просто малко новини. И с тези малко новини, също след малките новини ще се бием срещу 100 крипъра. Не, 64 крипъра. Това ще се бием, малко челендж. Така, сега ще го направим на нормал. Сега ще сложим малко крипърчета. Така. Достатъчно ми качат, но сега продължаваме и там ще е по-забавно. Не знам колко крипъра ще сложа, но толкова така. Така. Бам! И последния, браво на мен. Така, иначе да пуша. Имам си дъма меч, дъма броня. Няма да е енчантва. Така. И това е Gold Able 64. О, не. Само 3. Да, само 3. Добре. Трябва да кажа, че челенджите, значи Minecraft Club 1.0 с самата сервера, в 2.0 ще бъде истински сервер. Така. Сега ще започваме. Челенджа. Game Mode 0. Хайде! Яме огъда. Един гълт магичен Able. Бам! Не! Бле! Миле! Имам тука, стигам! Не ми гърби! Кома гледаш ти, бе! Убил овцата! Оти малка овца! Други, супер! Кой ги пусна? Махай са мръсни крипъри, мале! Чуд готъл! Мале! Полезният мръсен крипър! Върни, полезни два мръсни крипъра, 4-5! Дъпте, братле! Айде, гръми! Дъпти! Айде, той гърми! И дъпни! Угърти го! Дърво да гърна слуза! Дъпти! Бай! Не! Тия слуза си сополи! Въздикам се! И те като не знам спо!
идеи, имаме идеи. Дуб. Няма да това, което казах, според. Но това е по-странно ни. Добре. И последния крипър сега да го убие както трябва. Не! Добре! Какво събрахме? Сега всичко трябва да сложим. Някъде. Тук. Така. И... Сега ще продължа. Този клип днеска ще окачавам на 7 август. И само ще кажа една новина. Че първата седмица поклонявам до петък няма да качам, защото ще ходим. Обаден, дами и господа. И събота ще качам нов клип, даже няколко клипа. И вие сте моите пичове, да господа, които ме гледа. Който ме гледа в който ме гледа каналът е голям пич. Така. Какво да направя още? Не знам как ще е малък. И да, ще е малък този епизод. Киках съм. Похалак съм. Къпък се. Това не бих да го казвам, но както да е. И това беше епизода. Ако всичко ви е харесало, всичко ви е харесало, може да ми лайк, бутонче, хубави коментари и глава за шоу, добре, аз да Аркейде. Аркейде, това бях аз, Аркейде. И виждане, чао!